А, той забил се. Мале, каква каска му дръднах! Йо, брато! Здрасти, шефе. Имаме проблем с раздаването на подаръците. Хале, какъв? Еми, няма достатъчно. И... Да. Няма количество, мен. We need your help. Много просто. Между другото. Ох, окей. Отиваме през магазини да купим и ще раздавам и аз. Да потегляме. Айди. Здравейте и добре дошли в тази годишната коледна криеница. Преди да започнем, искам да пожелая весела Коледа на всички. Също така, както ще видите от видеото, апдейтнахме сървъра, имахме и малко проблеми, но съм се постарал максимално тези бъгове да не се забелязват във видеото. Но както и да е, сигурен съм, че ще ви хареса, понеже след като го изгледах, адски много се смях. Разбира се, вие ако желаете още подобни епизоди на Криеница, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А преди да пристигнем в града, нека ви разкажа и историята. 6 човека в Лос-Сантос не са получили своите подаръци. Дядо Коледа трябва да се постарае максимално така, че да ги достави. А дали ще успее да изпълни тази мисия, не се знае. Защото не винаги всичко става успешно, така че просто гледайте и се забавлявайте. Освен това, искам да благодаря и на партньорите ми от WinBet, че подкрепят това видео. Хората, които не знаят, имаме промокод в WinBet. Като ако използвате него при първоначален депозит или си направите регистрация от линка долу в описанието, може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро. При вторичен получавате бонус до 50% и при трети депозит отново до 100%. Пак казвам, това важи само за нови потребители или ако не сте правили депозити до сега. Линк към техния сайт долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега ви пожелавам приятно гледане. Мале, шефа не може да кара. Айде, бе, дъртак. Айде, бе, дъртак. Шефе. Да. Има хора, които искат да спрат. Ние тук сме ти подготвили всичко нужда в багажника на този автомобил. Така ли, добре. Я да видя какво има. Майко мила. Добре. Добри помощници. Да. Добре. Айде, свободни сте. Айде. Продължавам нататък. Айде! Айде! Зли галове, готови ли сте за коледната криеница? Не. Не. Ми ако искате. Дядо Коледа нещо не оцели. Айде да тръгваме. Майко мила. Какво се връткаме на едно място? Какво за бога се случва? Дайте да си отворя картата малко по-хубо да я виждам. Той дядо Коледа няма смисъл да се прави на NPC. Тъй като е много-много забележим. Госе, къде си? О, не знам. Ти да не мина от другата страна, бе. Гном мръсен. Как така? Чакай малко, бе! Какво направя? Аре, не помисля, че някой да стои в силбе! Чакай! На Вайнулото отиде! На булеварда! А не, май тръгна нагоре! Идва. Той, каква ли е зоната въобще? Имаш мап! Ох, на сняг! Ама зоната... Ага, да, там имам право да отиде. Къде е това, бе? Някъде го загубих! А, ето го, ето го! Къде е? Над Вайнулото. Тука спирам да не ме изтресеш! Защо си забо тази страна, бе? Чакай, какво ме стрепиш, ай ми ката да спра. Не мога да сляза! А, слязох, така. Първи подарък. Ще го оставя да си направи подарък, защото ме е жал. А, така ли? А искаш да те застрелял? Аха. Ей! Това кое е то? Султана. Тъй като съм с... Ох! Той я умря! Той е патрон! Умря, чакай! Не, стой, предавам се! Тос пък. Мамка, но то се точи. Да, сложил съм си плана, не мога да сляза, мамка. Леле! Коя се дава бе шофьорската, бе? Излез се, предай. Не!
малко да се маха. Не такова. Точно тази ще взема. Леле, трябва да търса за ключове. 3 hours later. Не тръгна! Не тръгне! Кой ще се отава, бедняк? Бахте бедняка. Така. Ох, майко! Леле, настяк не се кара, за бога! Защо не си бях със шейната? Връщам се в Лапландия. Той успя да достави подаръка, не го видях. Да, успя. Избини всички. Ето получава, ако тук взем подаръка. Трябва да оставя втори. О, чакай, да, всъщност. Те не знам дали гледат цифрите, но може и да ги ебавам, може виж, да не ги ебавам. Да, няма по-голям бейт от това да ми кажеш, че ще отидеш на второ, съжалявам. Което значи, че отивам на второ или че не отивам на второ? Поред мен или е към 4 или е към 1. Леле, какво направих? Аз изгорих човека за подаръка. Добре, да оставам, мога ще се върна някога. Без дисках. О, не. Не говори дядо Коледа. Какво да правиш? Някой от вас е много слаб. Кеми, бе, как ме подмира? На едно ли е слепия човек? Не. Аха, не. Ми не. Това са лаза, бачка и го ще правят ботовете. Давай, майната. Ох! Така, това сега къде беше? Аха. Добре. А, чакай, да не е бил на 6, аз съм бил на 6, не на 1. Май е бил на 6. Аз съм се скрил на едно място. Някъде трябва да е човека за подарък. Къде е? О, на едно е! Слиза надолу, бяга! Някой е зад мен! Подмина го, върни се, брат, с новите деци. Няма да го оставям сега, човека явно не си е вкъщи. За тебе мина! Аха, видей го. Лошо! Идаме към мола по главния път. Отстрани на мола сме. Мале, на този сняг. Към голф игрището. Ужас! Life Invader-а. Зави! Изтресе ли се? По-скоро си по-скоро. Везе ме отзад зад някакъв магазин. Ангеле, пресрещни го. Тос пък читър! О, той се удари. Е, не, не съм се. Дядо Коледа се удари! Дядо Коледа не може да потегли. Ангеле, ти си си голова шикнята, бе. Само отвънка, бе, брата. Чакай, аз тръгнах погрешно. Аз съм след него, няма ти казвам, докато не отиде. Това какво беше, бе? Това за тунингите. На там отива. Общината, до общината е. То смисля, Нико ще е зад мене. Няма да ме изгуби. Ангел е изпусна го, брат. Знам, стих. Нагоре е към Тауъра, дет не знам как се казва. Към скъпи мене, департамента. Васко катастрофира. Е, няма, то се хвостка като на масло. Дядо Коледа не може да кажа. Дядо Коледа, дядо. Васил Коледо. Васил Коледо. Дядо Коледа. Прави ли са ти пикване, бра? О, майко! Колата ми умря. Как се си? Маневра с шейна. Така, пистолет? Не, бе, какво става тази, докато си ме извадил от базбата? Базбата? Мале, е в сърцето! Мале, чувам стрелба. А 12 години вади пистолета, брат. Така. Come on, Васко. Бъде колата, ще я сменя. Дядо Коледа. Доставка. Тук. Това е доставка. Мамка. О-оу. Ето, къде? Дядо Коледа има проблем обаче. Дядо Коледа има проблем! Какъв? А няма да кажа! Ей, кажи, не може да ти помогнем. Колата е заключена? Някой да ми хваса.
Дядо Коледа направи 3 от 6. Спри! Дядо Коледа... Да, да. Къде си, бе? Къде си, бе? Тайна! Ох, налага се! Ангеле, откъде се появи, брат? Какво? Е, аз съм тук до тебе. Ето тук, например, откраднах тази кола и след което тя не искаше да тръгне. Ами, Санта се събуди след рестарта и хубаво подготвения сървър. И този път ще крадем друга кола. Че яму няма да е тая. Така, Сизо тука, мизерник. Крадем кола, Ангеле, търси. Аха. Опа. Нинджа, с тебе не съм те виждал никъде, брат, да го гониш. Аз само Ангел видях. Той монстъра тук умря преди мизерника. Чай, тази зона някъде трябва да е. Аз се насочвам към двойката. Аз съм с лоша кола за сняг обаче. На мене кои ми оставиха? Отивам към тройката. Кои ми останаха? Това... Четворката мисля, че е шестата. Три... Така. Монсото реде. Какво? Викам къде си? Абе чакай, аз съм коментар. Аз съм май в тия глоташките квартали. Чей, не сега за тройката на друго място. Усе хилиш, бе. Май вика, той ме подмира! Минал като малко дъра. А, намери го! Или ти си го подминал? Намери го, намери го, намери го! Господа, къде бе? Оле, то зверо е тука! На това... метрото. Аха, идвам. Оле, не мога тръги моята кола. Твоята, аз съм с мускул. Кажи на къде тръгва той. Към Life Invader. Зави наляво. Къде ме виждаш, аз не те виждам. Гаси лапите, нинджа. Изгубил го точно. Защото имам сива кола и не ме виждам много добре. Към... не знам дали знае... към това за дрехите, магазина за дрехите. Аха, да, да. Васе! Мау! Отумре! Дядо Коледа май почна кара. Дядо Коледа трябва да си слага колан. Исусе Христе, дай ми ръка! Подароха ми! Къде му е трупа? А, ето го, бяга! Бяга! Къде бе? Ето го зад нас! Не! Къде защо не ти мига? Защо не ти бига, когато... Няма колан! Стрелям го, стрелям го! Изрод такъв! Ма къде си? Къде си? Ето го, ето го, ето го, ето го! Стрелям го! Аха, и виждам. Няма колена към общината! Давай, дръж го, дръж го, дръж го! А, мерси, че ми каза. Не бе, бавам се, дръж към общината. Къде? Не го знам. А, влез вътре, влез вътре! Скампира вътре ли, бе? Сигурно. Де? Аз го държа. Лъже! На прицел съм! Влизам! Скалащика! А! То се още лежим! Що убия? Сам да остана, небилак. Небилак грозен. Стой долу, животно! Ще хвана Снежанка и ще правя като... Може ли да заредим? Кво каза за Снежанка? Ще хвана. А, така ли? Мечтай си? Да. Мечтая си. Кажи бе, твой приятел, приятел къде е? Кога ще дойде? Ох, няма да я чакам. Абе, кой ще ме подържи за Коледа? Патрон. Ау! Оле, майко! Какво видях отвън? Слон! Къде ме? Какво чакаш там? Ела? Ела тука. Това стъкло помирало ли е, бе? Да, ела. Защо не мога да стрелам през него? Ела тук. Ела, прасе! Не. Прасе! Помост! Ела помост! Тука. Къде бягаш? Аз не съм лоша дама. Леле, майко мила! Ужас! Ти прасе за новата година. Позле! Това за две нови години ще си изяде. Ох, тая кола трябва да търса ключово, отказвам се от нея. Друга ще търса.
Не! Тръгнаха и двете. Лошо! Тия скоро ще се събудят. Ей. Ето не го. Нещо. Мале стрелям като без няма. Мале, той сам много намери. То се събуди. Махам се от тука, махам се. Ключове! Ха. Бързо да... Оставя това тука. О, в тези зекс нещо, което... Така. Ще ти хареса много. Подаръкът е оставен. О, къде го остави? Кой остана, бе? Подаръка, къде си го оставил? О, не знам. Ще кажеш. Това... Може би е шести или първи. Не, шести го оставил. Къде е? Не знам. Първи начин, първи. Ау, аз тук рачо съм оставил два подаръка. Опа. Абе, чакай, бе. Е, го, опа. Къде, къде? Опа! Кет, сивко кет на шестото. Продължаваме напред към първо отиваме. Мале, това не завива. Пич, моля ти се не ми говори, аз съм с някаква трашка. Много сериям тактика, обаче трябва да го преследваш. Удари се в камион. За малко. Малко сам трябва да го преследваш. Спокойно, той се завърта повече по мен. Да. За жалост. Леле, боже! Обърваш ме назад, леле, той се удари в кранчик. Кво стане за тия кранове, бе? Ей, от тук! Тос пък! Ооо! Такъв флип! Не! Не, има още един май. Или два. Които са му останали? Няма да ти кажа. Значи май е едно и май четири. Ага. Или три, три също не знам. Пет, шест и две доставил. Аз не съм дължен да ги доставям всички по принцип. За да си тръгна. На това, кажи го... Булеварда е, брат. Как се казваш булеварда? Вайнвуд. Боже, не мога да си за Вайнвуд. Добре, аз съм тактика, обаче трябва... Спря малко някъде тук, говедото се скри отзад. Сиде, не знам какво си мислиш. Опа! Ти сериозно не видя! Не, аз се забих там, са не мога изляза. Надолу бяга. Колата ми изгасна! Не, то ще спре, брат, за да вземе завоя. Не, колата ми изгасна просто! Смят. Няма да ме загубиш. Гле, го после върти в кръг. Много бавно завиваш и те виждам след завоите, Васе. На ръба те виждам. Къде се качи, бе? Къде се качи тук на паркинга, бе? Къде си мислиш, че отиваш? Къде си мислиш? Тоби, монстър, внимай. Е, шушняник! Ааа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  Ускори! Е! Този път няма! О! О! Мога да предположа! Не можеш! Ай на бас! Не ми трябваше, видяхте! Как си ме видял, бе? Видяхте? Станах просто да изчакам да видя дали няма да се върнеш наобратно и те видях къде мина. И къде съм? И ми към мола пътуваш, ама съм далеч и не мога да те... Мамка му. Той е с кукет. В мола влезе. На това на края на мола май се за... Чакай, какво? Не го виждам. Къде изчезна? Не го знам. А, той забил се! Мале, каква каска му дръннах! Мале, какъв лайншот само! Боже господи! Тяло Колена, брат! Къса глави! Леле. Това ми хареса. Уникална глава. Напивам глава на съпругата си, ужас. Бах ти съпругата. Остре, аз имам много добра, имам много добра тактика, знаеш. Не знам каква ти е тактиката, но той тръгна някъде, където... Май към 4 тръгна. Той 4 ли не беше доставил, 3 и... Да, 4-3 не е доставил. А! Какво е хихи? На 4 ли е? Убима, да. А, на 4 е, идвам. Аз тя повече подаръци! Аз съм оставил всички подаръци! На едно място! О! Я, кой скача пред мен? Кой ще се измъкне от мен, а? Ей, аз му се търкалям.
Това ще май вече не можеш. Аааа! Гледай как се! Свършихме патроните! Айде! Подаръци, няма патрони, няма! Подари ми патрони по него, нали си дяро Коледа? Добре! Айде! И на мене! За финалната битка! И на мене да е нещо, моля! На тебе не знам какво ще ти дава. Моля, дай нещо! Ще ги остави на газа. Чакай! Ще те държа под прицел, ей! Изрод! Изрод! Чао! Айде да е една вафличка поне дай! Няма вафли, не знам къде си! Пу! Да пу! Дигейшън, инжейшън. О, не! Почва да ми приушава! О, не! Кървя! Как се вдигат от земята патроните? Лошо! Това ме е оцелило! По много лош начин! Еми! Мале! Ей, аз се изнервих вече. Къде е? Ей, сега... Няма да ме хваните! Къде си? То ми даде един патрон. Ти колко искаш, аз имах два! Един ти дадох! Господи, патрони ще правим финалната битка, добре? Ако изобщо я намериш за финалната битка. О, къде? Той на 4 го достави, иначе му остава 3. Аз няма повече подаръци, маняк! Аз си тръгвам! Не! Няма да ти посоля. Ох! Къде? Скажи им последна локация, поне. Там, където кацнах. Няма да ти намерим никога. Ай, животно. Къде викаш? Там, където кацнах. Виждам го, къде ли се постовата? Виждам го. Кога, бе? Ох! Давай, бържанке! Бържанке, давай. Стърбо катерачи. Охо! Виждам го. Иля тук е. Бур, какво от това ланшотна, бе? Не, не те ланшотнах. Оцелих те в краката. В краката. И падна. Абе, буклук. Опа. Не хули, не хули, не хули дядо Коледа. Ох, леле, приушава ми. Приушава ми, човек. Ама не е честно, на мен краката са ми по-големи от твоя. Не! Дядо Коледа полегна преди ширята. Исусе! Исусе, помогни ми! Моля ти си, Исусе! Помощ! Помощ! Корема ми! Много, много порички съм изял! Ще стигна! Ще стигна! Ох! Олеле! Олеле! Ох! Давай, нинджа, давай, давай да го фаем то! Давай! Къща ли по-бързо, вече, ги е скапано! Ай, мълчи, бе! Дебелак! А, ето го! Лазиш на Коледа! Е, сега ще му набиваме на каска, гледай кой ще става! Целе, линзи! О! Дебелто! Дебелто! Ще му взема цената! Какво става? Не да се качу в тя! Оставай! Ей, ще ме вземеш за себе си! Аз съм един от подаръците! Доспък! Дебелто е спа! Лишто е здраво, ще оцеле и паден. Ами, стара протукване в следната повърхност. До дядо Коледа успя да достави 4 подаръка от чест. И най-вероятно няма да успее да се прибере. Защото кърви. Дали дядо Коледа ще се прибере жив? Да видим. Олеле, може би последно премигане имам. На очите. Теклепачите. Олеле, тука съм. Тука съм. Време е за кацане. Леле, майко, елелите! Добре! Колеги, кацането е успешно! Имаме нужда от 1080! Дядо Коледа е ранен! Не идвам ли? Ти трябва да дойдеш! Добре, идвам. Стара хрова, гледи, брат! Както ви казах в началото, не винаги всичко става както трябва. Успях да доставя 4 от 6 подаръка. Всъщност доставих 5 подаръка, а единия не знам къде изчезна шестия. Като на едно място оставих 2 подаръка, понеже се обърках. Така че пак казвам, успеваемост 75% някъде. Но както и да е, важното е да сте се забавлявали с това видео, надявам се да е така. А ако е, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!